Верите е реал! О май гад, хора, верите е реал! И така, хора, добре дошли на Рали Каталуния, последното, предпоследното, извинявам се, преди края на тази страхотна поредица, в която няма да можем да станем световни шампиони, но поне ще бъдем на втора позиция, тъй като вече сме на втора позиция. Всъщност ще завършим в Рали Испания. Не съм тренирал тук хората, тъй като да, вече се знае какво ще стане общо взето, но така както виждате, много бързо Рали ни чака, освен четвъртият етап. Нека да видим какво ще се случи тук. Ще успеем ли? Така нямам време за времена за контроли и така нататък в Рали Франция миналото. Ако не сте огледали, върнете се, беше доста интересно, защото така държахме инициативата като цяло, обаче накрая нещо стана. Някъде нещо стана и не успяхме да се справим с уже. Но понеже асфалта ми е най-силната настилка, пък пръста е въобще. Ой, смятам, че тук няма да имам абсолютно никакъв шанс и то даже ще се боря за топ 10. Не знам защо така се мисли, кой е топ 5? Много е странно, когато преминавате от асфалт към пръст, защото така стабилността на колата, сцеплението е много различно. И просто ще ви трябва малко време, пък да не говорим за Рали Великобритания, което е следващото и последното рали за сезона, където на кал караме и така нататък. Виждате, доста бърз етап между се очертава да бъде това. И... ох, тук наистина е много... не може. Трудно е, трудно е управлението на колата. Защото по принцип преди, нали, когато тренирате, горе-долу, нали, придобивате представа и за настилката, свиквате с нея, пък сега просто е така се хвърлям. 1.40, почти да видим. Ето, както си мислих, хора. Малко път, окей. Но тук пак ще бъде бърз етап. Той Рали Испания като цяло е, мисля, че е доста бързо, както Рали Франция. Така, тук е шоу за публиката малко. Но поне вече от тук нататък карам без напрежение. Няма го вече напрежението от това. Какво ще се случи, тъй като... а да, тук където беше... този етап се сеща между другото, което беше пълен с супер острите завои в началото. И обзето ще карам така както... както си е, 51 секунди тук, нека да го запомним. Така, тук се опитах да избегна камъните. Много камъни, бе! Какво става в тази Испания? Но определено не бих могъл да кажа и че карам добре. Толкова. Но, кой ви кажа, в Франция, не знам дали се сещате, но на един от етапите... оле... на един от етапите направих 10 секунди по-бързо време и си мислих, че ще взема поне 5-6 секунди преди на, обаче не. Играта реши да се изгаври и да не ми даде заслуженото за труда. Но пак, че на експерт успях да стана втори във ВРЦ, направо се нещо страхотно. Естествено, че искам да спечеля, човек се би било страхотно, но просто не мисля да отделям чак толкова много време. Готина играта, човек, аз много харесвам ралите и такива неща, но чак да отделям още повече време, не знам. 4,
И сега виждам, че съм по-внимателен и избягвам някои удари, които преди постоянно се шибах в огради, в каманаци и така нататък. Но само да ви кажа, че днес ще коронясаме уже като шампион за поредна година. Каквото и да стане човек, дори да победя той, без да отпадне или без да излиза от топ 2 човек, няма как да стане. Разберете го, че няма просто как да стане. Тук обаче печелим страхотно и взимаме секунда и една десета от Ожие и се скачваме на четвъртата позиция. Ето че се старая да не, просто да не се разбия, да завърша в топ 10, това е. Или в топ 5. А той с неговите умения може да го направи през спокойно. Ето че спечелихме още един етап. Чеш да е хубаво някой, ако изобщо му се занимава, да мине през клиповете ми и да каже колко етапа поне съм победил в ВРЦ. Това ще бъде интересна статистика, така че ако има някой, който му се занимава, моля да отиде и да види колко точно етапа съм спечелил. Във Франция са само 5. Ето виждате в момента съм горе-долу с секунда по-бърз. И тук го взех малко по-добре. Но сега влизам в този етап със самочувствието, че мога да победя отново. Защо пък за нещо повече? Но ме заотърни, знаете ли защо приключи всичко? Защото 38 точки са много хора. Или там 37, колко да е. Няма че не. Защото един вид тук трябва да взема, за да имам някакъв, нали, теоретичен шанс. На практика вече шампион, нали, уче. Но да имам някакъв теоретичен шанс, трябва просто да взема 12-13 точки повече от него. Какво означава това? Трябва да взема Power Stage, първото място 28 точки и той да завърши на трета позиция. Поне. И в последното състезание той трябва да отпадне. Което тук да излезе или добре да не отпада, но да бъде извън топ 10. Което, да. Знаете, че реално няма как да стане. Така че ясно трябва да ви стане, че каквото и да правя няма как, ако бях поне завършвам втора позиция постоянно, да си менкаме първата позиция с него. Можеше да стане нещо. Ако бяха го направили така, че знам, не малко да имаш шанс. Той мисля, че беше извън топ 3. Само веднъж беше. Беше на топ 3 по-точно, на третото място. Така тук печелим отново. Този път само с 86 000. 800 човек пред междуто, ако не се лъжа, нищо, че 9 км беше много, много бърз етап. И тук мисля, че развивахме най-високата скорост. Проверим сега. Но аз все пак ще се говоря за победата. Не искам да печелям. Не искам да му дам просто тута е така. Не знам за ВРЦ 6, между другото там поне има вероятно да се спукаш гумата, ала бала, даже когато в английския си канал играх и веднъж един от фаворитите или някакъв предмет беше спукал гума 30 секунди
нали, наказание, така нататък. Абе, трябва да има някакво... Разновесие ли? Я се знам. Но за да спечелите си на експерт също сега се уже, ще ви трябва доста тренировки. Не знам за колко сезона. Ето виждате, че дори без тренировка пак се представям горе-долу добре. Единството, което се претеснявам, са тези завоите. Да няма някой прекалено опасен, за който трябва да знам. Който може да е спокойно да ми схвърли от състезанието. Така. Ето вижте, човек, преполовихме почти този етап, а пък сме на 2 минути и нещо, което говори за бързината. 4, right 2+. И така, мисля, че е тук, е, че е отсечката, където ще даме яко газ. Може да се лъжа. Трябва да намаля малко тук. Ох, че за малко да изгубя контрол върху колата на живота. 4, left 5, closed. 30, care, heavy right, onto flat, left. 4, danger, junction, right 1+, onto left 3, short, onto flat, right, into left 2+, onto crest, into left 2+, onto right 2, cut, into flat, left. 4, left 3. Значи мисля, че карам доста добре тук. 50, care, right 1+, long, into left 2-, close hard, long. Последна отсечка. Така, ето бе една от грешките. Повляхах се. Можех да си мисля вижата за един сериал. Не знам дали сте огледали Lost. Ако... Да, няма да спомням нищо за това, което точно си мислих, но... Ако не сте гледали, си гледа качествен сериал, който не е много добър човек. Там за дубите си с втора C, бега Lost, или на български Изгубени, сериала от 2004-та, има 6 сезона, той свърши ли вече? И така, хора, айде вече да завършим този етап. Знам да срещате ми някои други етапи, които са с... Дължина от 8 км, например, се завършва ли за 6 минути. И сега ме е много интересно, тъй като мисля, че карах не лошо. Къде горе-долу ще се класираме? 5-4, така. Да видим. 5-4, побеждаваме, човек. И този път взимаме цели 6 десети на Себастиан Ожие. Обаче, за жалост, Себастиан Ожие доста избягал от останалите, както аз и Себастиан Ожие, де. Така че не очаквах, между другото, отново само... Асфалт е чака тук страхотно. Много съм силен ел на асфалт. Без Монако, естествено. О, това е много бърз етап. Мале, какъв късмет си карах тука.
Short 4. Danger. Junction left 1. 50. Right 3. Така. Вау. Closed. Доста бързо. Right 2 plus. Приключва. Гледайте, вече сме на половината, 45 секунда. Това е много бърз етап, Адо. Прекалено бърз етап, даже бих му да кажа. Опа! Опа! Така! Това си беше зет, че използвах. Няма значение чак толкова. В принцип, ако имаше някаква интрига за типата, можеше да не го използвам все пак, за да го направя малко по-реалистично, но... Малко странно се получи тук, наистина. И сега дори няма мога да взема точки от... А, не, то това е петия етап, взема се. Опа! Много 53. Така, тук ще съм поне 7-8 секунди на отзад. 5 секунди, окей. Лужие, този път не се представя и блестящо. И така, да отиваме към бокса и това Power Stage-а. Поне Power Stage-те, така имам добра успеваемост за тях. Сравнително добра. И следващото състезание, хора, мисля си, че там не знам човек, аз видях съм изпитвал огромни трудности на Рали Великобритания, още от Колин Макри и 2. Така че там от... ви казвам, че като за финал ще бъде гати мазалото. Много трудна писта, наистина. Може би заради кълта, това е единственото ралли на Кал. Но е класика, човек. Класиките обаче са много трудни. Финландия, Швеция, Монако също. Но сега поне се борим да бъдем... Борим се да бъдем втори. Left 2, short, into, flat, right. 4, right 2, long, closed. Into, left 2, minus. Onto, right 2, plus. Onto, left 3, minus. Close hard. Onto, right 2, short. Right 2, short, into, hairpin left. Onto, right 2, hold. Onto, flat, left. Окей. И както виждате, това е бърз етап между другото. О май гад. Това си опасничко. Така цяло рали спане много бързо рали. Поне това. И ако не бях допуснал тази грешка в миналия етап, може би, може би... Е, това не е трета, трети такова е, човек. И е, това е същия завой, само че първа степен, а он е сочиха трета. Няма лойка. Ако не бях допуснал грешката в миналия етап, сега щях, може би, щях да имам някакъв шанс за първата позиция. Но явно ще останем с три победи, тъй като в Великобритания, както ви казах, абсурд там да победя. Във VRC2 мисля, че победих, ако не се лъжи, ама то беше, защото нямаше половината от фаворитите и това, кое стана шампион също. Ужасно го взехте да бъде. Нека да видим, третия точка ще бъдат ли за нас? Да! Поне трите точки ще бъдат за нас и наистина имахме шанс да спечелим Рали Испания. Но ще вземем отново втората позиция човек. Микелсен, той е път много назад, вече при конструкторите е ясно какво ще се случи. И така, честито на Себастиан Ожие, хора. Ние сме с 228 точки и вече на практика няма как. Нито на практика, нито на теория да станем шампиони. Мога да...
класирам някъде в топ 5. Да видим, бърз етап. Ако се сещате изобщо от джуниор класа, тук губих някакви времена, човек, за супер много време губя тук. Ой, мале, ужасно е на кала се кара. И губих от това време за супер кратките етапи, губих 7-8 секунди, човек. Така и не разбрах къде отива това време в лявалите. Надявам само да не получавам наказания такива работи от типа на тайм пеналти. Така, три отсечки минахме. Така, ето приключваме го, поприключваме го вече. И направихме грешка. Поне не беше чак толкова фатална. И сега гледайте колко ще заставам тук. Направо не би се гледа. Окей, 2,4 секунди. Не е чак толкова зле, окей. Микелсен, добре, Микелсен повежда срещу Латвала. А Латвала е 12-ти, добре. Ако се сещате изобщо от джуниор класа, тук губих някакви времена, човек, за супер много време губя тук. Ой, мале, ужасно е на кала се кара. И губих от това време за супер кратките етапи, губих 7-8 секунди, човек. Така и не разбрах къде отива това време, появалите. Надявам само да не получавам наказания такива работи от типа на тайм пеналти. Така, три отсечки минахме. Така, ето приключваме го, поприключваме го вече. И направихме грешка. Поне не беше чак толкова фатална. И сега гледайте колко ще заставам тук. Направо не би се гледа. Да видим. Окей, 2,4 секунди. Не е чак толкова зле, окей. Микелсен, добре, Микелсен повежда срещу Латвала. Дали сте преброили колко етапа точно сме победили в ВРЦ? Ох! Но ще изчислим колко първи, втори места и така нататък имаме. Но тук караме в тази наистина гадна кала. Прави Великобритания, нали не мога да ви давам детайли така нататък, но си е много така класика си е в жанра, така да се каже. Както и нали Финландия, Рали Италия също, Швеция, Финландия, но са много трудни тук, поне в ВРЦ игрите. Адски трудни са за каране. Сега тук не знам дали мога да кътвам и това много ме възпира и не знам, много странно ги взимам тези завои. Може би тук губя време. След като си мисля, че не трябва да се кътва, но
То пише, че завоя е втора степен. Не мисля, че трябва да кътнете, защото ако кътнете, той става пета. Пета, шеста, не, четвърта, пета степен. И имам чувство, че ще го дадат 5 секунди наказание. What? Ето, за това ви говорех. Рестартираме. Това е както ви казах вече, няма кой знае какво значение, защото каквото и да се случи днес, караме изцяло за кеф. Ние ще бъдем втори, уже ще бъде първи. Така че караме за чест. За нас доста протоколно рали. Но за Микелсен, аз искам Микелсен поне да завърши втори. Така ли, трети. Но трябва да вземе 10 точки повече от това. Сега ще видим. Реално всеки един пилот също така има и силни настилки. Освен Жена, той е бог направо. Той навсякъде кара еднакво добре. Но ето, например, аз сега на Као съвсем меня. И тук ще дадем на по-малките пилоти. Май точки. Понеже нещо. Ай, стига бе, човек! Ах, тази као, ах, тази као. Не, тук наистина моята прогноза е, че няма да сме заобщо в топ 10. Ай, стига! Майко, човек! Да, ето, поне разбрахме тук, че не трябва да се кътва. Поне няма 5 секунди наказание, мисля, че той е по-лошо. Но тук ще сме много, човек, над 10 секунди поне. Минимум 10 секунди. Помнете ми думата. Това не е най-доброто. Последните завой бяха най-доброто, което успяхме да направим. Така гледайте какво става. А, 4,8 секунди само. Вау! И Латвала печели и виждате Микелсен сега зад него ще отиде. Така, седми сме, изкачваме се нагоре по стълбата. Celebration, I don't know. That's the best set you're going to have to play. Right, into left 4 plus, break, onto right 2 plus, closed, right 1, onto left 2, close hard, left 1, onto flat right. Но се представям пак, ви казвам, нали както беше преди Испания, доста по-добре се представям, колко се представях. Поне за сега. Така, тази писта, доколкото се сеща между другото, ще слезем на Као скоро. И както виждате, че почти приключихме този етап, децилка. Супер много завои ще почнат да идват. И те ще ни забавят значително финиширането. И да се бъркам, може да се бъркам. Но ако трябва да бъда честен в Колема 3.2, ще се спомням. Тогава беше доста по-мазни писти имаше трасета на Великобритания. Които наистина може да се объркваш. Между цяло... Опа!
нямаше don't cut, нямаше нищо. Да, ще да ви кажа, че тъкмо тук нали карам доста добре, бих да го кажа. И сега ще видите как заставам с 10 секунди. Не, печеля човек! Йей! Така успяваме да спечелим хора и ще се придвижа дори на четвъртата позиция и да се борим. Не, служим, не знам дали мога да се борим, че хова, това е доста интересно да се заформим между другото. Као, не! Айде! Да видим, но не мисля, че доколкото сещам тези два етапа бяха доста зле. Да, да, да. Не че искам да ви отчаивам от сега, хора обаче нито себе си, нали, но... Но тук бях определен много, много зле в четвъртия и шестия етап. Мисля, че точно за... Да, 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 хора, значи тук ще изоставам супер много, да. Тук дете се чудих в VRC, да към сега, къде изоставам толкова се човек, както и в джуниор класа, не? Младши класа. Викам си, доста добре карах като цяло, не се блъскам. Сякаш бързо взимам завоите. Опа! Така. Да, мога да се борим за първата позиция. Но... И все пак да видим. Както виждате, поне са бързи етапите. И между това, когато тренирах на тези, на времето, като бях млад, така не, винаги се чудех, абе, дали в тая вода губя толкова много секунди, човек, къде е точно, да, сега направих грешка, която ще ми коства много. То тук не стига, че нали, нямате шанс да се борите срещу. Айде, да, поне аз да. Ами че направи грешка. Още една. Оп! Мале! Какво? Това пак беше, чакай. Окей, това беше много странно. И виждате, 17. Ето, затова и говоря 17 секунди, човек. И вече сме на 12-та позиция. Няма раче. Тук направо. 7 км е този етап. И мисля, че това е последният ни шанс да се покажем. Да покажем на какво сме способни, тъй като мисля, че е малко по-нормален този етап. Не с някакви неземни времена. Знаете ли какво? За този етап, понеже деца вика скоро приключваме с поредицата, ще използвам повече ръчната. Оле, ле, чакай! Оле, как ми е излъгал онзи път горе. Тук обаче, между другото, забелязах, че има такива места, на които не те хваща човек, че кътваш. И според мен, ако се възползвате от всичките те, може да се борите за нещо повече. А за Power Stage ще карам на максимум човек този път и да видим този път колко секунди ще изгубя. Е, това ще ми е изключително интересно да го видя. Danger! Left 3 plus jump break
into right two. Woo. On to left three minus. Whoa! On to right, left two plus. Into right one minus. Good. Сака так човек никакво наказание. Ха. Four, heavy left. Four. Right. Oh, interesting. Right two, very short. Into left two, short. Right one plus. Onto left two plus. Into right four. Hold. Например, ако мога да си кътвате те от всеки завой, така да всеки гледам да стоим на пътя, защото нали да не нарушавам правилата. Ето пак кътна. Ха! Аз гляда как го взех това завой. Ой, гъд. Left one long, onto right one. Ето пак много кътах човек. Е, не знам. Four, left two plus. Знам само, че ако съборите тези мрежички и кътнете, тогава доста голяма вероятност има поне да ви санкционират. Onto jump, flat left. Into както виждате, ръчната наистина осложнява работите. Е, тук не. Мале, тук кара ужасно, супер. Не съм концентриран вече, напълно нормално е. Приключвам един така доста тежък сезон, бих могъл да кажа. И затова ще ме супер интересно и във FIFA-та да видим как ще се представим в Бундеслигата, защото аз там чувствам, че наистина ще бъде тежко. Ей, гати, направо. Onto right two plus, onto left two, short, into right three, into left two plus, hold, onto junction, turn right, onto left two plus, onto flat right, into left two, got some rush now, right one plus, cut, onto left three minus, some rush now, onto left three plus, по принцип така се печели доста време, нали? Като използвате повече ръщата, обаче това не е чак толкова лесно, нали? Е, сега само ръчна. Въпросът е, нали, да излизате от завоя с колкото се може по-голяма скорост. Така, тук направо се разбих колата, човек още ни пука. Да видим, печелим човек! О майко, това е страхотно. Еми! Не! Завиването не е чак толкова добро. Поне няма да е през нощта. Така че, както ви казах, сега ще съм доста сериозен. За да видим на обаха си моралата, две победи в Великобритания. Наистина не го очаквах това. В момента между другото правя съвсем леки корекции с ръчната. Ако се чуете, що толкова... Не, пак ли бе? Е, бе, човек, пак на същото място виждат. Значи тук е много опасно място. Ако се чуете, що ги взимам толкова бързо тези завои, това е причината. Но просто не съм свикнал. Опа! 4, danger, break,
Е така. Тая преди се завой, искам да я взема като хората. Е така се взима, е, човек. Дай. Onto flat right, into left five, long, onto right five, onto left four, hard brake, onto hairpin left. Hairpin, obraten. Onto right three, minus, long, closed, right to minus, onto left three, closed. Нямам спомен за това колко беше времето. Into right four, minus, caution, hairpin right, onto hairpin left. Но си мисля, че ще успея да го подобря все пак малко. Или не. Нямам представа, човек. Оу, майко, пак щах се нацепя тук яко. 2.29, тя видим. 12 секунди. И 11. О, човек, така завършваме извън топ 10. Мика се не спя да се превори с Лотвала. И така завършваме 11 на Рали Великобритания. Така, ако не бяхме направили, нали, грешката. Ето го класирането, 228 точки сме ние, това означава 228, 72 точки пред нас, завършва Ожие. Като вижте какво се случва. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 победи, човек. От колко се стане с това? 8, 12, 13, 9 победи от 13. Извинявам се, състезания, 2 втори места и 2 трети места всъщност. 9-2-2. Това е неговата статистика. Какво до нас опират нещата, че ние печелим 3 пъти. Печелим 3 пъти. Имаме 1, 2, 3. Нали, Аржентина пак е второ място, 4 втори места, т.е. 7 места. Повече от половината сме извършили на първа, втора позиция. Браво. Имаме една трета позиция и една четвърта, една пета, една там, в коя се пада вече, седма, може би шеста и така нататък, и една, нали, извън топ 10. Виждате също така 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 от 13 Power Stage-а. Ние сме победили, на два сме завършили втори. Ожия явно не му е силата там, както виждате. Така че това ви е вашата възможност. Латвала, между другото, също така е спечелил едно от състезанията. И общо взето това е Латвала в третия, Микелсен четвърти, Осберг пети и така нататък. Еми, страхотно, хора. Много як сезон, често казано, много ми беше интересно. Да видим конструкторите. Ето, виждате, тук обаче ни мачкат с доста повече. 101 точки ни ворят. Което е доста, наистина. И да видим втора позиция. Мисля, че седми се завършили на Рали Монте Карло. След това сме влезли за първ път в топ 3 на Рали Швеция, където мисля си, че можехме и по-добре да се представим. Първи завършихме на Рали Мексико. След това Рали Аржентина, да, пише 13, но се сещате, че тук играта за жалост ми крашна. Бях втори иначе. След това нова втора позиция в Рали Португалия. На Рали Италия доста лошо се представихме, пета позиция. Пък ако бяхме се представили по-добре, ще наистина нещата да се развият по различен начин. Спечелихме Рали Полша, след това пети в Рали Финландия, четвърти в Рали. На Рали Германия последната ни победа в... къде беше, бе? Австралия, бе, да. След това втори във Франция, втори в Испания и единственото ни място извън топ 10 на Рали Великобритания. Да видим сега какво ще стане, между след като сме приключили този сезон. Предполагам, че отново ще ни предложат договор, да видим, нали, ще успея ли Аджаба да стана следващия път шампион, но аз няма се занимавам, но така Йоконата, така, окей, нека да видим дали ще се окажа прав. Така, отново ми предлагат Volkswagen. Ето. Ето кой ми предлагат.
да кажем да. И така, welcome to the team, ба-ба-ба и така нататък. Добре, хора, надявам се да харесва този клип. Приключваме с тази поредица. Много ви благодаря на всички, които следяхте поредицата, тъй като заради вас я правих в крайна сметка. И определено беше доста интересно. Да, не успяхме. Латвала пак е тук, между другото. Момент, само Микелсен. Не знам. Да, не успяхме да станем шампиони. Много трудно може да стане това, но втора позиция в ВРЦ мисля, че е чудесно нещо и по някакъв път трябва да знаем просто къде да спрем. Така че да, хора, надявам се да харесва клипа. До следващия път и... Бъдете здрави!